О, Чанко, Коста, как си? О, Спасе, абе, какво да ти кажа, гледам тук телевизията, и ужас, навсякъде все едно и също, ромите чупели, крадели, трошели, а за такива далавери като КТБ никой нищо не казва, над 4 милиарда и ние пак ще ги плащаме. Чуда се как ще живеят децата ни, как ще растат в тая ширеща се омраза и по-нататък. Иде ми да си грабна чоколата и да избягам. Стига си мрънкал. Защо не подаде жалба до Комисията за защита от дискриминация? Пишеш, че си лично наранен и че репортажът подтиква към етническа нетолерантност и създава опасност за мира в държавата ни. Да. Нищо не можеш да направиш. Кучетата си лаят, кайвана си върви. А пък и ако те разберат кой си, шкоти. Не знам. Да видим, може ли да се направи нещо? Да, може. Ако си лично обиден, по-добре жалба. Пишеш до Комисията за защита от дискриминация за тормоз по признак етническа принадлежност. Член 5 от Закона за защита от дискриминация и за унизителни обидни квалификации. Тъй. Нищо не можеш да направиш. Ще кажа, че това е свобода на словото. Стига, бе. Да, те точното и казват, че можело да имало свобода на словото и всеки можел да си говори каквото и не било реч на омраза. Глупости! Помисли как ще живеят децата ти, ако не се противим на увреждащото слово на омразата. Да, бе. Какво мога да се направи? Не го слушай, нищо няма да стане. Не, ще се опитаме. Добре. Махай се тук. Ще се опитаме да направим. Какво трябва да направим? Браво! Най-накрая да се вървиш като нормален гражданин. Дай да направим нещо за децата. За децата. Аз вече мене кучетата ма яви. Ето, сега ще ти обясня какво трябва да напишеш. Яде? Пишеш до председателя на Комисията за защита от дискриминация. Жалбата и пишеш трите имена, адрес, телефон за връзка и електронна поща. Пишеш как се чувствал и какво искаш от Комисията за защита от дискриминация. Да ги затворят. Добре, супер санкция. Може да също да кажеш, че искаш. Освен това, не забравяй да приложиш документи за сигнала. И не се туткай. 3 години. Ще е вече твърде кръсно. Айде, намери адреса в нета. Аз като нямам интернет, ти имаш ли го? Да, айде, заповядай вкъщи да отидем да я напишем. И аз ти я нося тук. Ето, прочети я. Комисия за защита от дискриминация, булевар Драган Цанков, 35. И къде е? София. София, да. 1125. Имейл, каквото и kzd@kzd.bg. Добре. Хубаво, ще опитаме. Айде. Много, благодаря. Дано децата да растат заедно и да растат в една добре уредена държава. Успех. Вярвам, че ще постигнеш ефекта.